Напускането на последното заседание на Общинския съвет от групите на ГЕРБ и СДС преди гласуването на точката за промени в правилника е било спонтанна реакция, обясни Общинския съветник Орлин Дяков. Според него на практика се получавало така, че след петото изказване, независимо от коя група, разискванията по дадена точка могат да бъдат прекратени. Преди процедурата беше, вдигаме ръце, съответно председател на Общинския съвет записва последователно кои са имали желание да се изкажат. И съответно те се изказват. Сега това не може да се случи. Или на практика ние зависим изцяло от желанията на който и да е, а в случая групата управляващото мнозинство от БСП и патриотите, колко да продължи разискването на точката. Няма никаква логика някой, когато му дойде на ум, те пет изказвания могат да са от всяка група. И видите ли, те ни обясняват, че не били давали право да говорим повече, защото преди можело след първото още да се каже да се прекратят изказванията, ама сега видите ли става след петото. Което е абсолютно нелепо, защото до сега такава ситуация не сме имали. В смисъл никога никой не си е позволявал да прекратява дебат след първо изказване, защото просто няма дебат. Прие се също една поправка, ако до петото изказване след прекратяването на изказванията някой от групите не се е изказал, т.е. те са 8 групи в Общинския съвет, той има право и той да се изкаже. На практика започват да се правят правила на кой може и кой не може да се изказва. Затова от ГЕРБ смятат да внесат предложение за отмяна на въпросния параграф от правилника, което според тях ограничава правото им на изказване, като най-вероятно това ще стане в началото на следващата година.